bağlantı izleyelim mi? Tu şövalye Michael Mustafa. Kaç şövalye kaç? 7 yıl bir Çok ne oldu ben onu? Няма такива неща, дизи консулпатна да наслагвам лоши поличби. На колко ще вали? Ето друга ръка. По моето телефон в 1 часа. Не ги давай, ще припръска някъде и това. Да, два облака някъде. Аз съм на вид на такова каране. Тръгваш, въпрос е да не стъпиш на това. Караш докато си. И отзаде един камион да ги събира. Да, така припадаш. Край. То някъде има такова кюр, ама ние не го знаем къде. И остава само един вече. Това е. Нали, най-жилаве пече. Трябва 7-15 дена. Караш, стъпиш ли на земята, край. Ама за хората правят филми, БНТ ги дават, другите кубови. Кажи, ако ти да с помощни колелета... Аз имам възпитани за днес, къде е той да се появи. Ето го, Ванко, бе. Добро. Иди бе, Ванко. И Ваня, къде учеш там? Ванко, дорогата ще дойде. Не се каша от май месец на колело. 8 човека ще дойде. А, кара ти деми го. Soldiers to a common war we fight, and to this passion of love we make fair.